Преди да започнеш, не забравяй да натиснеш «Абонирай се» за време за ужаси, защото това, което ще чуеш сега, ще те накара да се замислиш дали някога би влязъл в стая 309. Хотелът «Черната орхидея» стоеше на ръба на малък крайбрежен град. Вятърът идваше от морето, носеше мирис на сол и ръжда и блъскаше по прозорците на старата сграда, сякаш искаше да влезе вътре. На времето хотелът бил символ на лукс, черен мрамор, кристални полилеи, стълби, които се вият нагоре като змии. Но с годините славата му изчезнала. Мебелите посивели, по стените се появила влага, а от мазето започнала да се носи миризма на старо дърво и забравени спомени. От всички стаи само няколко още се отдавали под наем. Сред тях, стая 309, рецепционистът беше стар мъж с восъчно лице и побелели ръце. Никога не предлагаше тази стая, освен ако хотелът не беше пълен и нямаше избор. И дори тогава винаги добавяше, само ако настоявате, в една дъждовна вечер, когато мъглата покриваше улиците като призрак, в хотела пристигна писател на име Николай. Беше уморен, смачкан от пътя и търсеше уединение, за да довърши романа си «История за човек, който губи разсъдъка си в изоставен хотел». Иронията на съдбата, нали, само една стая е свободна, каза старецът и му подаде ключ с избелял номер, коя. Попита Николай, 309, писателят се усмихна, мислейки, че числото му носи късмет. Не знаеше, че в този хотел думата «свободна» не означава това, което си мислим. Коридорът към стая 309 беше дълъг и притихнал. Подът скърцаше, лампите емиктяха, а старите портрети по стените го следяха с мътни очи. Когато постави ключа в ключалката, той изкърца, а вратата се отвори сама, бавно, сякаш го канеше да влезе. Вътре имаше всичко, което би очаквал в стар хотел: легло с дървена рамка, избелели завеси, малка нощна лампа. Само едно нещо се набиваше на очи: огледалото на стената беше покрито с черен плат. Още първата нощ Николай чу шум. Тихо потракване, после стъпки, които спираха пред вратата му. Погледна часовника, беше точно 3 часа и 9 минути. Сърцето му заби по-силно, когато забеляза, че вратата е леко открехната, а от коридора се процежда светлина. Тя трептеше като дишане. Има ли някой? Прошепна той, никой не отговори. Само тишината му върна собствения му страх. И тогава чу глас, женски, отчаян, шепнещ отдалеч, като че идваше изпод пода: не я сваляй, моля те, не я сваляй. Погледът му се насочи към огледалото. Платът, който го покриваше, се размърда леко, сякаш от полъх на вятър. Но прозорците бяха затворени. На следващия ден Николай попита рецепциониста защо огледалото е покрито. Старецът го изгледа с празен поглед и само каза: просто не го пипайте, господине. Някои неща не обичат да бъдат гледани. Тази нощ Николай не можеше да спи. Любопитството му беше по-силно от страха. Точно когато часовникът отново показа 3 часа и 9 минути, той се приближи до огледалото и дръпна плата. Под него се криеше старо, черно огледало, с напукана рамка и мътна повърхност. Николай се вгледа в отражението си и усети как нещо в него се движи. Не беше сигурен дали е сянка или просто въображение, докато не я видя ясно. Зад гърба му стоеше жена. Косата й беше мокра, лицето й бледо, а очите празни. Той се обърна, но в стаята нямаше никой. Когато отново погледна в огледалото, жената беше поблизо. Следващите нощи станаха кошмар. Огледалото пулсираше като сърце, стените сякаш дишаха, а часовникът винаги спираше в 3 часа и 9 минути. Николай се опита да излезе, но вратата не се отваряше. Шепотът се върна: не трябваше да сваляш плата, сега си един от нас. Огледалото започна да вибрира. По него се появиха очертания на ръце, лица, устни, които мълчаливо крещяха. Николай опита да се отдръпне, но беше като хипнотизиран. Повърхността започна да го тегли. Докосна я с пръсти и в следващия миг тя го погълна. Когато хотелският служител на сутринта отвори вратата, стаята беше празна.
Само огледалото стоеше непокрито, а върху него се отразяваше лице, което не беше неговото. То се усмихваше. Седмица по-късно в черната орхидея пристигна млада двойка, Анна и Петър. Старият рецепционист ги посрещна със същия спокоен глас. Само една стая е свободна. 309, когато жената влезе вътре, огледалото вече беше покрито с черен плат. Но ако се заслушаше достатъчно внимателно, можеше да чуе тих шепот изпод него. Не я сваляй, моля те, не я сваляй. През първата им нощ в хотела, Анна почувства странно усещане. Лежеше будна, слушайки тихото потракване, което идваше от коридора. Петър спеше дълбоко, но тя не можеше да се отпусне. Реши да стане и да провери какво става. Когато стигна до вратата, тя се отвори сама, както и предишната нощ. Анна надникна навън и видя тъмен силует, който бързо изчезна в сенките. Сърцето й заби учестено, но реши да не буди Петър, но в 3 часа и 9 минути тя отново чу стъпките. Този път и Петър се събуди. Чуваш ли това? Прошепна тя. Да, но нека не правим нищо. Може би е просто вятърът. Малко след това женски глас прошепна от другата страна на вратата. Помогнете ми, моля ви, помогнете ми. Петър отвори вратата, но в коридора нямаше никого. На следващата сутрин Анна говори с рецепциониста. Старецът й слуша спокойно и само каза: това са просто стари истории, госпожо. Хотелът има своя атмосфера, но няма нищо опасно тук. Вечерта, когато Петър заспа, тя дръпна черния плат от огледалото. В отражението си видя себе си, но с празно лице и студени очи. После усети присъствие зад гърба си. Обърна се рязко и видя жената. Бледа, мокра, с очи пълни с болка. Помогни ми, освободи ме, прошепна тя. Огледалото започна да вибрира, въздухът натежа, стените се свиха. Петър се събуди, но вече беше късно. Анна се бореше с невидима сила. Когато той се опита да я хване, ръката му премина през нея. На сутринта стаята беше празна. В огледалото се виждаше лице, което не беше тяхното. Месеци по-късно, млад мъж на име Иван нае същата стая. После двойката Мария и Георги. После архитектът Александър, който купи хотела, за да го възроди. Всичките направиха една и съща грешка. Всички дръпнаха черния плат и всеки път, когато часовникът удреше 3 часа и 9 минути, огледалото отново се отваряше. Ако тази история те накара да потръпнеш, абонирай се за Време за ужаси, защото следващата история може да се случи точно в хотела, в който ще отседнеш утре, а може би в стаята ти вече има огледало, покрито с черен плат.